Добър ден, драги зрители! Аз съм Божидар Димитров, историк и следващите 60 минути ще водя предаването Памет българска. Едно предаване на Българската национална телевизия за историята и културата на нашите земи, на нашия народ и на нашата държава. Това е първото предаване за тази година в малко необичайен час е. Това е защото има ски през останалото време, а ските са по-важни от българската история, т.е. смята се, че трябва да живеем със съвремието и по-малко с историята. Но времето е хубаво, както ме утешиха някои, по този време вече всички се прибрали където и да са, пуснали си телевизорите и защо да не погледат Божидар Димитров и неговите гости. А неговите гости днес са елитни български учени, върха на сладоледа в своята област, както се казва. Това са професорите, доктори, и двамата са професори и доктори, господин Станилов и господин Бакалов. Съответно, един е археолог, а другия е виден български историк. И темата, която ще разглеждаме, тя е по ваше желание. По ваше желание вие по принцип ми казаха, че в много от вашата писма на телевизията вие сте искали да разглеждаме в това предаване остро дискусионни, нерешени или слабо осветени в българската история въпроси, по които има различни мнения. И затова ще започнем с най-стария въпрос, може би, предхождащ дори създаването на българската държава. Това е въпросът за произхода на българите. Когато казвам на българите, имам предвид прабългарите, както ги наричахме доскоро и както все още ги наричат някои, тъй като под българи следващите векове ще се разбира нещо друго. Това е наистина един много спор, стар спор, който се изостри в последните 30 години и той може да се сведе до две тези. Едната теза е тъй наречената тюркска теория за произхода на българския народ, т.е. част от българските и чуждестранните учени в миналото се смятали, че българския народ или прабългарите, както още ги наричат за удобство някои, са от тюркски произход и са дошли в нашите земи, изминавайки един дълъг път от Монголия или от Минусинската долина в Сибир или от Алтай. Различни са тезите на все така малко по-на север в степите на Евразия. По този начин са се забрали до долното течение на река Дуна в течение на вековете. И тук вече формират българската държава. Другата теза, обаче, която в последните 30 години придоби много по-голяма сила, че българите са иранци, т.е. от иранските племена, които са много, не само на територията на днешен Иран. Иранската група заема, между другото, и днешен Афганистан, част от Северна Индия, Пакистан, или по-скоро заемала е в прежните векове, заемала е и северните и южните брегове на Черно море. Иранци са били, например, прочутите скити и прочутите, не по-малко, прочутите сармати. Ама и нашите траки, доколкото знам, но не съм много сигурен, тъй като аз съм специалист по по-късна история. И така, двете тези привържениците им са се вплели, буквално казано, образно казано, образно, образно, защото ние историците сме културни хора, но образно казано сме се хванали гуша за гуша, без да си раздаваме, разбира се, крошета и ритници, и без да се душим, но се водят наистина яростни спорове. Доколкото знам, и между любителите на историята се водят такива спорове. Но, нека да видим, може би, най-изтъкнатите представители на двете тези, какво ще ни кажат за момента. Добър ден, господа. Добър ден. След малко ще почнем, нека да видим пък какво ни е измудрил нашия режисьор Константин Хаджичакъров, който наистина съм го оставил сам да си пише текстовете, сам да си намира видеото, за да може да чуваме и виждаме и неговото мнение по въпроса. Моля, видео. Българите са древен народ, един от основните елементи на средновековната българска народност и фундаментален компонент на средновековната българска държавност. Историческата наука приема, че прабългарите произлизат от така наречените тюркско-алтайска езикова общност, заедно с хуни, хазари, печенеги, кумани, авари и други. Според някои учени,
Прародината им е Алтай. Данните от езикознанието и археологията показват, че в етногенезиса на прабългарите участват древни и раноезични, индоевропейски елементи, чиято прародина може да се търси край планината Имеон, днешен Памир. През II век прабългарите се заселват в Централна Азия, след което се придвижват към Източна Европа, в земите на север от Кавказ. През 70-те години на IV век част от прабългарите е под властта на хуните, а друга, начело с Вунд, напуска земите на север от Кавказ и се заселва на юг от Армения. През 480-та прабългарите от Азовско-Черноморския басейн за първи път се появяват на Балканския полуостров. Съюзници на Византия срещу остготите. От 493 година нападат самостоятелно империята. В края на 6 век прабългарите, населяващи областта между Азовско море и Причерноморието, падат под властта на западните тюрки. През 631 се освобождават и образуват държава, наричана от византийските автори Стара Велика България, водена от хан Кубрат, като границите й се простират на север до Хипийската планина, платото Ергени, на изток до Волга и Каспийско море, на юг до Кавказ и Черно море, на запад до река Днепър. След смъртта на Кубрат, около 650-653 година, държавата попада под масираната агресия на хазарите. Част от прабългарите се насочват на запад. Котрагите се изтеглят през река Дон към река Волга и с други племена създават подолното течение на река Кама и около устието на река Волга, Волжско-Камска България. Прабългарите на хана Спарух се заселват в Онгъла, обширна област от Долен Днепър до делтата на Дунав. Заедно с седемте славянски племена и северите поставят началото на българската държава на Балканския полуостров. Добре, нека да започнем. Тюрки или прабългари, което значи и азиаци или индоевропейци. Да дадем представителя на защитника на по-старата теория, тъй наречената тюркска теория за произхода. Значи, на българите или прабългарите. Трябва да се каже, че в научната общност спора не е толкова категоричен, защото през последните години се появиха и тези, които помиряват двете части на тази дискусия, двете противоборстващи части на тази дискусия. Учили и режисьора е чул покойния, тези помиряващите. Покойния професор Раша Рашев беше един от тези, може би най-първите, които с археологически доказателства разработи нова теза, която помирява двата компонента. Значи, моя приятел професор Георги Бакалов може да говори подробно по изворите, аз мога да се спрегла на археологическите доказателства, археологическите факти. Най-ранният, така да се каже, археологически факт е съкровището от Мало е Перещепино, където има две тюркски чаши, златни. Има още една трета, която е разглобяема, тя е била, но има същата форма. Това са типично, точно тюркски чаши, които са били изключително модерни в западно-тюркския хаганат. Там има на юг, в Алтай, в Седморечието, в Тува, Тувинския край, има тюркски каменни статуи, те наречените тюркски каменни баби, където изобразяват тюркските вождове. Една част от тях са точно с такива чаши в ръце, обредно седнали, обредно с колани, опасани от тези знаменитите метални колани, и в ръцете се държат такава обредна чаша. Тези двете чаши в съкровището на хан Кубрат просто не могат да бъдат там случайно. Това се вързва с времето, когато българите са били част от западно-тюркския хаганат. И всички знаят, Георги Бакалов, ще спре по-подробно на това противоборство между двата рода, на Ашина, тюркския род, и на българския род, дулуските племена, вероятно са били българите, а другите са били водени от Ашина. И понеже нашите българи губят тази битка за тюркския престол, се започват да се изместват на запад. Добре, могат ли да бъдат толкова сигурни доказателства? Да речем, 2, дори 5 и 10 чаши. Не могат да бъдат. Аз имам един сервиз, който си го купих на времето в Гибралтар, който
когато бях моряк. Едни много английски чаши с английски надписи. Това е различно, обаче... И ако ги намерят гроба ми, да речем, присъствието на българите, в тюркския хранат не е останало значи, случайно. Минаваме по-натам, по-насам и минаваме вече в българската история, където титулатурата на българските аристократи има тюркска характеристика, с тюркски думи е означена и е подобна на тези в тюркските държави. Ими Таркан, например, е точно такава дума. Ама веднага трябва да се каже, че в полза на другата теза, че ранните имена Кобрат, Худбат е иранско име. Аспарух, още по-ранско, че е разпространена и в Армения, и в целия ирански свят, има писмени извори, като пише Аспарух, този лош Аспарух, оден Аспарух, нашия Аспарух, и има, разбира се, там има ирански. Другото, нека да спомена това за зрителите, че в Националния исторически музей от няколко дни е изложен прочутия Орел на Кан Аспарух, който вероятно обвенчавал с неговия монограм на гърдите на орела. Това е вероятно пленени императорски орел по време на битката в Амбула. Така смятате, поне вие археолозите, повтарям вашите приказки. Има още археологически такива доказателства, които и в едната страна, и в другата страна се насочват. Например, погребалните обреди, които са най-характерни. Прабългарските езически некрополи са двообредни на Долния Дунав. За разлика от уния на изток, които са успоредни, българите в Хазарския хранат, които са еднообредни, там се трупополагат. При нас има трупополагане и трупоизгаряне, то много голям процент. Тюрките трупоизгарят. Те в 7 век сменят своя погребален обред и започват да трупоизгарят. У нас не говорим за славянските трупоизгаряния, славянските некрополи са идентифицирани, знаят се. Говорим за българските трупоизгаряния. Има. Сега проблема при нас... Много народи трупоизгарят. И траките трупоизгарят. И древните гърци трупоизгарят. От трупоизгарянци. Начин на погребение. Защо трябва да го свързваме с един определен народ? Всеки археологически факт може да се атакува по този начин. Между другото, ние нямаме открити прабългарски и езически аристократически гробове. В последните 3-4-5 години тук се откриха 3. И те са само стропополагане. Там е пак Рашев, който се базираше и взимаше предвид и тези сведения исторически, че сме били в Хаганата и така нататък и останалите сведения и тези прабългарски надписи на прабългарски език с гръцки букви, които Иван Венедиков разчете на базата на тюркската лексика и тюркската граматика. Там е цялата работа, че както и титулатурата, така и тези надписи касаят оръжия, нашите прабългарите може да са възприели от тюркската лексика наименуванията на оръжията. Това също е един факт. Рашев смяташе, че част от върхушката аристократическата е тюркизирана в присъствието си в управата на Хаганата, а долу тези, които погребват в масовите некрополи, той смяташе, че по-голямата част от тях са смесени с идващи от изток българи и сармато алани, които са иранци, които са индоевропейци. И смяташе, че прабългарски език е бил такъв смесен език. Имало е тюркска лексика. Нека да чуем сега аргументите в полза на иранската теза. Труден е проблема за произхода на старите българи. Още от 17 век насам има около 20-23 теории. По-скоро хипотези, защото нито една от тях не е спечелила доверието на научната общност, за да бъде закована и по нея да се ръководим. И ако някой си представя, че българите са една самородна, напълно изолирана от останалите етническа общност, която се е движила през вековете, сменяйки местожилищата си, запазила е точно определен език и култура и религия, това не е вярно. Българите, както и всички останали, са били подложени на нечие чуждо влияние. Но все пак за нас е важно да си изясним откъде тръгваме и какви сме по произход. Данните, с които разполага науката, са сравнително вече известни на всички, които се интересуват. На времето Мавро Урбини и Юрий Венелин говореха, че ние сме славяни, нещо, което от средата на 9